Ще цикаме Бронколер. С мене. С Мони. Симеон Томов ще има линк към неговия канал. Ето където поскачам, това са нас. Фръснете лайк бутона. Абонирайте се за канала. Ето За ми. Симеон Томов с камбанката. За моя канал с камбанката. Не, ще цикаме Бронколер и мислим да почнем една поредица. Мони, кажи каква ще бъде поредицата ни? Сериал. Да, сериал. Сериал на... Как е това? Ролята. Как се казва това сериал? Нали двама братя? Двама братя, да. Хора, двама братя се казва. А хора? Да. Айде, Цецки. Чакай, че си търся къща. Ето аз басейнчето си направя. Аз съм ето тук. На 16. Много яка. Ча се заключа. Ела ти и направя да му отключваш. Чакай си. Коя беше Чакай си да включа базата. Абе, къде си, бе? Ето те. Тук съм. Айде, чакам да приемеш. Добре. Ето. Направи ма и ти да ти отключвам твоята. Добре, не те направи. Не съм видяла. Не опитай. Нали това правя? Питай ма. Да, чакай. Да, мога. Аз гледам вътре в къщата ти и ти отключвам. Не. Ще имаме ли някаква каяница, като сме двама брати? Не знам. Малко ми е сложно да игра каяница, брат. Защото аз искам каяница. Така, за тези, които искат да ми опиша, да я покажа скина ми, извинявайте, да се дръпна и сега отивам тук да ви покажа скина. Това е прическата, дънки. Да, аз разходвам къщата. За тези, които не са виждали, за тези, които тук ще идват във видеото, това е моя скин. Ето ме, това съм аз. Това е моя скин. Това съм аз. Чакай, ела малко по-напред да те огледат хората. Ето ме, хора, какво ще кажете, Оценете костюмите на Мони и на мен от 1 до 10. Какво ще кажете? Мони, искаш ли после да цъкаме Гола Гарден директно след това? Бронколер. Няма ти го застопорили? Не. Няма ли да играем и да снимаме Гола Гарден след Бронколер? Ще снимаме. Ако искаш направо, ще сега можем да ходим. Да, айде малко да поиграем тук и след това. Айде като стане тук видеото 5 минути да излизаме. И 10 минути Гола Гарден. Да. Добре. Аз си спал на една кола. Окей. Искаш ли до 6 минути? Тук като стане 6 и след това Гола Гарден 6, 12. Искаш ли така? Не, Гола Гарден до 15 минути. Предвид 10 да кажеш. Не, предвид 8 да кажеш. Да. Не, 9. Да. 6 минути ще играем тук в Бронколер. Цецке? Да. Къде си? Аз съм пред твоята къща, търся си кола. Окей. Размислих, ще си взема моторче. Аз си взема бъги. Не се казва бъги, АТВ, брат. Бъги се казва, искам да си го науча бъги. Добре. Не, никога АТВ, бъги си го науча. Може и бъги, може и АТВ, ама ти буквално си спал на мотор, брат. Си спавам каквото си искам. Добре, спалвай си, не ме интересува какво си спалваш. Отивам към Бургерджийницата. Аз ще подмина. Няма значение. Чакай, че е малко трудно сега тук. Бургерджийницата.
Нямаше хора в фитнеса. Добре, аз съм спел бургер джийницата. О, чакай, че забравих, че фитнеса го няма. Хайде, аз отивам в бургер джийницата. Къвшем. Така. Здрасти, брат. Здрасти. Какво ще правим? Нищо. Аз отивам на парти. Брат, отивам на парти. Добре, бе. Отивам на парти. Добре. Отивам на парти. Добре, бе, добре. Аз си отивам на моето си парти.